искам най-накрая и аз да се похваля, ако може, че също съм облечена с рокля на Христо Чучев, а че прическата ми е направена от Селена С. Коафьорите на Селена С. Благодаря. И сега идва най-очакваната част. Преди да научим кои са най-стилните българи за 2016 година, ще поканя професор Любомир Стойков, който е председател на Академията за мода, за да открие тази годишната церемония по връчването на високия приз Беги модна икона. Благодаря, Елен. Много си елегантна, като принцеса. Ти допусна малка грешка, т.е. две грешки. Първо, съобщаваш на цялата публика какъв бонус ще получиш, ако добре води събитието. И това е фирмена тайна. И второ, другата грешка е, че ще открие церемонията. Ами, скъпи колеги и приятели, ние не сме я закривали. Всичките лайфстайл журналисти в България не спират да следят кой е най-стилен, кой е най-добър в професията, кой се ползва с безупречна репутация, с достоен имидж. Досещате се, изборих на бързо критериите за БГ модна икона. Искам, преди да започне наистина нашия ритуал, да споделя, че преди много-много години дадах следното определение на модата. Чаровната диктаторка. Ако днеска трябва наново да давам определение, ще бягам от моите теоретични дефиниции като културно-комуникационен феномен или пък постконструктивен дизайн или пък 3D мода, а ще кажа, че модата това е витамин. Витамин за нашето самочувствие, за нашия успех, за начина по който ни възприемат хората. И след малко наистина съм щастлив да го кажа, ние ще видим кои са тези личности, които тази година показаха този много висок стил. Защото нашите награди, наградите на българските лайфстайл журналисти на Академията за мода, не са награди за някаква прекалена суетност или пък за твърде много застояване пред огледалото. Това са интегрални награди, в които освен стила и външността са много водещи фактори, професионалния успех и безупречната репутация. Тоест, това са личностите, които са лидери на мнение, които са за пример на новите генерации и които в крайна сметка доказват великата фраза на Оскар Уайлд, че само лекомислените хора не съдят по външността. Елен, ти си. Благодаря. Благодаря. Нека посрещнем с аплодисменти госпожа Илияна Алипиева, основател и управляващ собственик на MDL Delta Handle, официален представител на над 25 световно известни модни бранда. Госпожа Алипиева е носител на приза Беги модна икона за 2015 година и ще награди първият от тази годишните победители. Освен това, името на първия носител на приза Беги модна икона за 2016 година ще научим от Валерия Велева, носител на приза Беги модна икона за 2014 година. Моля, заповядайте при нас. Позволете ми няколко думи, дами и господа. Първо да се обърна към професор Любомир Стойков, да му благодаря за това прекрасно тържество, което отново организира, да му благодаря за това, че той не спира да създава не само красота, а стил в живота, да ви пожелая на всички вас сутрин, когато излизате, да си вземете онова витаминче, което каза професор Стойков за изящество в общуването, да ви пожелая светли празници, много любов и много смирение. А сега, понеже знам, че всички очаквате първото име, носител на приза БГ модна икона на Академия за модата е бизнес дамата Таня Скринска. Ще помоля Таня Скринска да дойде при нас и да получи своето отличие и подаръци.
Сертификата на Академия за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Микрофонът е ваш, те ще ви го подадат. Добър ден, дами и господа. За мен е изключително удоволствие да съм част от днешната церемония. Благодаря на Академията за мода, на професор Любомир Стойков и на всички, които са гласували за мен, за високата оценка, за признанието и за наградата. За мен е чест и привилегия да съм носител на приза BG Модна икона 2016 на Академията за мода. Вярвам, че стилът е начин да изразиш себе си. Вярвам, че стилът е своеобразен вид комуникация. Вярвам, че стилът не е просто елегантна външност. Той е хармония между визия, култура, маниери, поведение, харизма. Иска ми се всички ние да сме все по-мотивирани да търсим и да намираме точно този баланс, защото той е нашия личен почерк в живота, той ни прави достойни и неотразими. Още веднъж благодаря за наградата, желая на всички вас весели празници, успешна нова година и бъдете здрави и неотразими. Мерси. Честито Наталия Скринска. Освен сертификат на Академията за мода с високия приз BG модна икона за 2016, тя, както и другите победители в конкурса, получават пластика, изработена от най-добрия български бижутер – Анжело Красини. Статуетката интерпретация на първото облекло на Адам и Ева – смокиновият лист, с гравираните образи на най-прочути дизайнери и модни икони. Всеки от победителите в конкурса BG модна икона получава и подаръци, предоставени от нашите любезни партньори и спонсори – Селена С, Мартини, Витоша Парк Хотел, Квят, Макс Фактор и цветя от Жарден Флорист. Аплодисменти още веднъж за Таня Скини. За да награди втория победител, каня на сцената Мерлин Арно, собственик на петролна компания Мерлин. Името на втория носител на приза BG модна икона 2016 ще научим от госпожа Илиана Захариева, директор корпоративни комуникации МТЕЛ. Госпожо Захариева, заповядайте и вие. Интегрални награди. Те наистина са награди не само за мода, красота, стил, а съчетание от всичките тези неща, които, както каза Таня Скринска, ни правят неотразими. Нека да видим най-неотразимия BG модна икона 2016, според експертната медийна комисия към Академията за мода е Любен Дилов син. Браво! Аплодисменти! Получава пластика и подаръци. Благодаря на Академията, на всички вас. За първ път съм каквато и да е било икона. Минавам си икономборец. Сега тук трябва да малко да ни помогнете. Не знам, аз ли сам не си паля свещите, някой ще не ги пали. Има асистент. Аз имам, да. Нищо не би се случило, ако не бяха ни хора. Не ги виждам тук за жалост, агресия. Това са уникални майстори в занаята си, в изкуството си, които всяка моя приумица, дори най-налудничавата, са склонни да реализират. Нищо, че често изглеждам, като би казал твоя любим Оскар Уайлд, облечен в пристъп на лудост по време на буря. Те дори от това успяват да направят нещо, което да стои не само на екрана добре, но и в живота, което е важно.
Маестро Красиви, страхотно е това нещо. Много е красиво. И казвам една последна история, инспирирана от тази скулптура, че когато една вечер в райската градина Адам некъде се бил запилял и закъснял. И Ева му устроила, разбира се, един от първите скандали в история на момента. Къде ходи, какво става? И къде ходи, ние сме само двамата. Къде да идва в тази градина? Тя се замълчава, но когато той заспал, за всеки случай му преброила ребрата. Много ви благодаря. Аплодисменти за Любен Дюнистин. Модна икона за 2016 година ще научим от една телевизионна икона. Ники Кънчев. Тук станахме като манастир. Трогнаме това, което видях, особено младите студенти. Честно казано, аз съм един от основателите на Академията за мода. Къде отиваш, Илияна? Тръгваш ли си? Чао! И сега за прехода се говори с плюс, с минус, повече с минус. Искам да ви кажа, че и да аплодирате Донка Ганева, която стои тук. Тя е нашия почетен председател. Професор Стойков. Това се мисли на 20 на 30 журналисти. Заседавахме по цяла нощ, за да изберем модна къща на годината, дизайна на годината. Дали в наградите от до година да има фотограф, защото в началото ви нямаше. Не бяхте толкова добри, колкото сте сега. И да, тогава още тези хора, и тези дизайнери, разбира се, и модели, внасяха красота. Тук и моя, много дълго време ме обличаше Любо Петров, дизайнера, на който аз държа доста в Стани богат. Носител на приза обаче, БГ модна икона 2016, според експертната медийна комисия към Академията за мода е една много красива жена, Диляна Попова. Аплодисменти. Професор Любомир Стойков ще връчи пластиката и сертификата на Академията за мода. Искам да кажа, че съм много щастлив, че тъкмо топ модела и актрисата, или може би актрисата и топ модела, Диляна Попова, получава тази награда, тъй като дълго време заедно в общи проекти и за Златна игла, и за модна икона, тя е показвала стил и висок естетически образец. Честито! Много благодаря. Изключително ми е приятно да приема тази страхотна, защото изработката е страхотна. Много ме радва наградата, защото смятам, че личният стил изразява характера, емоциите и светоусещането на човека. И просто го приема с удоволствие. Благодаря ви. Аплодисменти за Диляна Попова. Ако иска Ники Кънчев да продължи да води. Браво за Диляна! Честит! Нека сега да посрещнем с силни аплодисменти Виктория Петрова. Носител на приза Бели модна икона за 2015 година, която ще награди следващия тази годишен победител. Госпожа Елена Стефанова, менеджер на Селена Ес, пък ще обяви името на следващия носител на приза БГ модна икона за 2016 година. Здравейте на всички!
Благодаря много първо на професор Стойков, че сме част от това прекрасно събитие. Пожелавам на всички светли празници. И за мен е чест да обявят следната награда. Носител на приза БГ Модна икона 2016 в категория онлайн гласуване. Водещия на тази сутрин по BTV Антон Хикимян. Аплодисменти. Че беше сутринта да взема ръката да кажа. Според мен тази награда е заслужена. Тони изглежда чудесно, дори когато камерите са изключени. Както и Виктория ми задължа. Здравейте, госпожи и господа. Радвам се да държа тази награда в ръцете си. Признателен съм и на академията, и на професора. Професоре Елен, здравейте. Признателен съм и за нещо друго, за хората, които се грижат всяка сутрина за изглеждам добре, заедно с моите колеги. Виждате го и всяка вечер в начин, по който изглежда и Тики. Професорът спомена нещо в самото начало за модата и за диктаторите. Той самият неосъзнава, но е един диктатор и ние трябва да му благодарим, защото чрез професионализма и с неговата обаятелност, всички знаят за нея, сигурен съм, успя да наложи стандарти за това как трябва да изглеждат хората по телевизията и в обществото. Всички ние, които сме събрани тук, и да наложи наистина критерии, които да бъдат спазени, за което благодарим на професора. Благодаря и още няколко думи, тъй като ние журналистите обикновено сме залистени в съдържанието, разследвания, кой какво е направил, къде е свършил нещо. Важното е наистина как изглеждаме. Хубаво, че професорът отбеляза и направи тази бележка, че не става просто само за облекло, а за цялостно послание. И е хубаво, че наистина е оценена и журналистическата професия. А това, че важно е посланието, понякога не залисва, но има хора и ние самите знаем, че е важно как изглежда, защото пък по този начин показваш уважение и към аудиторията, и за това, че за твоите думи наистина стои нещо много сериозно и подготвено с усилия. Благодаря ви отново. Аплодисменти за Антон Хикимян. Уважаеми гости, вече сме на финала на днешната церемония. Да. Преди да научим кой е носителя в петата, те са равностойни между прочим, категории, бих искал да поканя тук на сцената известния, популярния, харизматичния спортен деятел Валентин Михов. В знак на уважение към неговия труд, неговото дело, той, подобно на Ники Кънчев, до някъде и не толкова Ники Кънчев, колкото Любен Дилов син, също така е почитател на марката Агресия, които са и спонсор на днешното събитие. Да, но това не са минутки за реклама. Валю, много те уважавам и исках просто да си при нас тук в този момент. Ако искаш да кажеш нещо на микрофон, заповядай. Но аз искам да помоля всички да те приветстват като еталон за стил, професионализъм, морал и много-много човешка толерантност. Валю Михов! Аз, за разлика от вас, съм бил първо председател на времето в Корекон, изключително екипно ми е познател и не се срамувам, разбира се, уважаеми господин професоре, красива Елен, като Силвия, дами и господа, освен това, че съм нобелист, шега малко, щастлив съм, че съм сред такива хора, стилни, изискани, умни, как да ви кажа, със стратегия в себе си, във всяко една област. Чувствам се спокоен, знаете ли, защото съм се, през тези години, в които съм живял, съм се учил допълно, съм се никога. Моето аз не е
значило нещо. Ако не питам професора Сашо, лека му пръст от агресия, Емил, Демил, Рошевата Герга, Албена, Жени Живкова, т.е. допълвали са моята душевност, моето желание да се обличам, но много ми помогна и спорта, трябва да ви кажа. Света ме обогати с това, че гледах италианските менеджери, италианските треньори, как са облечени футболисти. Просто не се срамувам да ви кажа, че винаги мога да се науча. Още веднъж ви казвам, че съм щастлив, че съм сред вас. И дано хубавите, стилните дрехи не прикриват една лоша душевност. Искам всички да имате вътре чиста душевност с хубаво облекло. Весели празници! Страхотни думи! А сега ще поканя тук при нас харизматичния актьор Ники Сотиров, който е носител на приза Бегемотна икона за 2015 година. Той ще обяви и награди последния победител за тази година. След нобелист се говори много трудно. Пожелавам на всички да станат нобелисти. Без да съм банален, още веднъж адмирации към професор Любо Спойков, екипа му и цялата академия за мода. Аплодисменти, моля ви, защото този човек и неговия екип превръщат красотата, естетиката, етиката, ако искате, и човешкото достоинство, което днес става все по-голям дефицит, за съжаление, в нашата страна, ги превръщат в един култ, който мисля, че няма аналог. Не знам защо между цялата тази красота аз си мисля за любов и се сещам за голямата, непрежалима, божествена, може би най-голямата в българското кино, Невена Коканова, която преди няколко дни щеше да направи 78 години. Моята най-голяма платоническа любов. С нея винаги сме говорили за любов и за красота. И тя ми е казала, че любовта и красотата нямат очи. Тоест, с твоята душа ти трябва да ги откриеш. И когато искаш да си по-честен, по-талантлив, да живееш по-запълнено, тогава за тебе любовта не трябва да е чувство, а да е агрегатно състояние, което при своята експлозия да те направи по-различен, по-градивен и да те приближи до Бога. На всички вас светли празници и Бог да ви благослови. Носител на приза БГ Модна икона 2016 в категория онлайн гласуване. Дами и господа, с особена чест и удоволствие, Йоана Буковска-Давидова. Аплодисменти. Тази чест на професор Стойков, който ме накара за пореден път да се замисля какъв е смисъл, особено на нашата професия. Да, хората много гледат външността, обаче ние сме разказвачи. И когато външността е добре подплатена отвътре, те мислят, че прозират невидимото за очите. Много благодаря за тази чест. Защото аз също не съм била икона, доста е стресиращо при живе, нали?
Публиката мисля, че оценила едно ново лице на Илана Богоска-Давидова, защото аз 2016 цяло мина под, за мен под името Виолета Захариева. Няма да правя реклама откъде е и какво е, но там те видяха един нов облик на Илана, за което трябва да благодаря на целия екип на сериала «Откраднат живот», защото те откраднаха много от личния живот на Илана, за да ми донесат ето тези приятни случки, емоции и признания. Благодарна съм изключително много и много отговорно е това, което правите в момента за мен, защото това да бъдеш модел на подражание в морален, естетически и социален план, мисля, че трябва да е основното мото на всеки един актьор, който, разказвайки, възпитава. Ще се опитам да бъда добър последовател. И за финал искам само да ви кажа нещо, което изразява най-точно как се чувствам в момента. Тук на тази прекрасна статуетка има един образ на една жена, която имах честта да играя известно време, а именно Коко Шанел. Тя казва: когато ти се родил без крила, не им пречи да израснат. В момента вие ме карате да се чувствам окрилена. Благодаря, професор. Аплодисменти, дами и господа. Сега ще помоля всички наградени да заповядат тук. Диляна Попова. Честито на Илана, прекрасна е, аплодисменти. Нека да заповядат Диляна Попова, Таня Скринска, Антон Хикимян и Любен Дилов Сим. Скъпи гости, ревю спектакъла и церемонията по връчването на тази годишните награди на Академията за мода бяха подготвени и реализирани от професор Любомир Стойков, идея и концепция, екип на Консултантска къща от Игла до Конец, Боян Карайванов, подготовка и реализация на ревю спектакъла. Прическите на Марина Кискинова, музикалния квартет, както и моята съдело на екип от Клафьори на Селена С. Професионалистите от Макс Фактор подготвиха грима на манекенките, а техните прически са дело на Надежда Радева и екипа на салон за красота Beauty Club. Официални фотографии на събитието са Хайлайк и Иван Коловоз. Видео за снимане Божидар Марков. Аплодисменти за всички тях. И сега от името на професор Любомир Стойков на финала на БГ Модна икона каня всички да се насладите на Мартини Бианко и Мартини Росо. И ако още не сте забелязали, ще ви направи впечатление новия дизайн на емблематичната бутилка на Мартини. Не пропускайте и предложенията на Рай Кетеринг и вкусните изкушения на сладкарници неделя. Желая ви топли и уютни коледни и новогодишни празници!